Здравейте! Аз съм Полина Ранкова на 16 години. Аз съм Гергана Георгиева на 16 години. Ние сме ученички от СУ Христо Ботев, град Тутракан. Ще представим стихотворението "Песен за човека" на Никола Вапцаров. Ние спориме двама с дама на тема "Човекът в новото време". А дамата сопната, знаете, тропа, нервира се, даже проплаква. Заливаме скални потоци от ропот и град от словесна атака. Почакайте, казвам, почакайте нека, но тя ме прекъсна сърдито. Ах, моля, запрете, аз мразя човека, не струва той вашата защита. Аз четох как някой насякал секира, насякал сам брат си човека. Измил се, на черква отишъл подир и после му станало леко. Смутено потръпнах и стана ми тежко, но аз понакуцвам в теория и рекох полека без злоба човешки да пробвам с тази история. Тя случката станала в село могила. Бащата бил скътал пари. Синът ги подушил, вземал ги на сила и после баща се затрил. Но в месец или пък в седмица само властта го открила и съд, а в съдът не потупват по рамото, а го осъждат на смърт. Отвер тогава злодея злосторен, затворили този субект, но в затвора попаднал на хора и станал човек. Не зная с каква е заквасен, не знае как е замесен, но своята участ от книга по-ясна му станала с някаква песен. И после разправил: Брей, как се обърках и ето ти тебе безсило. Не стига ти хлеба, залитнеш от мъка и стъпиш в погрешност на гнило. И чакаш като скот в скотобойна, върчиш се, в очите ти ножа. Ех лошо светът е устроен. А може, по-иначе може. Тогава запял той своята песен, запявал я бавно и тихо. Пред него живота изплавал чудесен и после заспивал усмихнат. Но в коридора тихо говорят, сетне секунда покой. Някой полека вратата отворил, хора, зад тях часовой. Някой от групата плахо и глухо казал му: Хайде, стани! Гледали хората тъпо и кухо, сивите влажни стени. Онзи в леглото разбрал, че живота е свършен за него и в миг скочил, избърсал под тал челото и гледал с див поглед на бик. Но лека по лека човекът се сетил. Страхът е без полза, ще мре. И някак в душата му станало светло. Да тръгнем ли? Казал. Добре. Той тръгнал. След него те тръгнали също и чувствали някакъв хлад. Войникът си казал, веднъж да се свърши, загазил с здравата, брат. В коридора тихо говорят. Мрак се въглите таи. Слезнали после на двора, а горе вече зората блести. Човекът погледнал зората, в която се къпела с блясък звезда, и мислил за своята тежка, човека, жестока, безока съдба. Тя моята свърши, ще висна обесен, но белким се свършва с мен. Живота ще бъде по-хубав от песен, по-хубав от пролетен ден. Споменал за песен и нещо се сетил. В очите му пламък цъфтял. Усмихнал се топло, широко и светло, отдръпнал се, после запял. Как мислите? Може би тук се крие един истеричен комплекс. Мислете тъй както си щете, но вие грешите, приятелко, днес. Човека спокойно тъй дума след дума и твърдо редил песента. Онези го гледали с поглед безумен, онези го гледали с страх. Дори и затворът треперил позорно и мрака ударил на бег. Усмихнати чули звездите отгоре и викнали: Браво, човек! Нататък е ясно, въжето изкусно през шията, после смъртта. Но там, в разкривените, в сините устни, напирала пак песента. И тук започва развръзката, значи. Как мислиш, читателю ти? Тя, бедната дама, започна да плаче, започна в транс да крещи. Ужасно, ужасно! Разказвате сякаш като че там сте били. Какъв ти тук ужас? Той пеел човека. Това е прекрасно, нали?